повече от 2000 години се роди Божия син. Той живял сред хората един достоен, искрен и честен живот и умря за греховете на човечеството. Родил се като едно малко безпомощно бебе в една ясла край Ветлеем. Защо толкова бедно? Това трябва да ни накара да се замислим. Трябва да бъдем скромни, да носим в сърцата си много обич, да откликваме на чуждата болка. Също така да умеем с искрена радост да се радваме на малките, простичките неща. Стопанина на къщата взема кандилницата и слага вътре жирава. Ако няма кандилница, взема парче от керамитка, слага жиравата, слага и тамяна и почва да прикажда. Прикаждането трябва да става отляво надясно и три пъти. Сега, при всяко прикаждане стопанина прехвърля кандилницата от лявата ръка с дясната, се кръсти. И при третото прикръстване той почва да благославя дума и казва: Бог да помага и здраве да дава и много богатство в тази къща да има. И така всички слушат неговата молба така и казват: дай Боже, нека да е така, нека къщата да бъде пълна, и се кръстят. И след това сядат всичките на трапезата и да празнуват. И някой от бабата, да кажем, къщницата, казва: на здраве, на живите здрави, а на починалите, който обича да заповяда на трапезата. И случвало се е така, че действително се сбъдват те с неща. Айде сега да кажем Господната молитва. Отче наш, който си на небесата, да дойде царството ти, да бъде волята ти, както на земята, тъй на небето. Хляба наш, който ни го даваш, дай ни го и днес, и ни прости нам дълговите, както прощаваме и ни на ближните си. Не ни въвеждай в изкушение, запази ни от лукавия, защото Твое е царството, силата и славата Господня. Амин. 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 Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже. А сега начупи, дядо. Колко житни зранца има в тази питка, толкова здраве и берекет да има в къщата. Колкото на високо дигам питата, толкова да е високо житото през идната година. Амин. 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 Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже. Амин. А сега да разчупим питата, да видим кой какъв късмет ще има през годината. Дай. Първото бърче за Богородица, да пази къщата от злини. Второто бърче за къщата, да е пълна и благодатна. Дай Боже! Дай Боже! Дай Боже! Той парче за меня, като най-стар дома. Ей, бабо, и за тебе, ти като най-стара стопанка на къщата. Дай, дядо, дай! Ей, сине, и на тебе, че на теб вече ще поверим дома. Вече живо, ма. Да се грижиш за него. Ей, булка, и за тебе, ти ще си опората на сина, и да се слушате, за да имате напредък в дома. Ей, на дяда пилянцата, ей, за вас, и ви вече дядовата фръквате, ще отидете на чуждо място гнездо да си върти. Ама майчиното и бащиното гнездо не се забравят никога. Ей, на дяда и на вас мъничките, ей, на тебе, Стефчо, да си ми жив и здрав, дядовата, голям да растеш. А сега... Де го той големия унук? Аз ще го забравя него. Айде ми то, да си ми жив и здрав, дядовата, ти как най-голям унук, вече почна да помагаш. Айде сега сядайте, да видим на кой какво се е паднало. Опа! О, на мен ми се падна мъзела. Нищо, дядота, нищо. А на мен е градината. Е, добре, цяла година
да се раудя. Я да видим аз на мен. Пък на мене ми се падна къщата. Кът всяка година седам и да мажа, да чистя се, баба да я върши. Ами ти не смеш да я отстъпиш на снегата, ма бабо. А на мене се падна учението. Е, се аз ли ще уча, а батко ще мържа ума. Без наука дядовата няма сполука. Добър ти късмета, радвай му се. На мен се падна любовта. Чакай, дядовата. Дядо, на мен се падна здраве. Е, браво, дядовата, ще да се здрава, бяла и червена през цялата година. Е, на мен са падна пак нивите. Ще ги ура, ще ги гледам и ще им се радвам, както на вас, дядовата, че на есен да напълним хамбарите, да пръщет от брикет и избата да кипи виното. Амин. Тъй, тъй. Дай Боже. Я да видя аз сега какво става тук. Я сега да видя. Пък на мене се падна парата. Добре, сине. Тогава ще печеля повече тази година, тъй се види. Дядо, на мен се паднаха животните, ще се грижа за тях. Тъй, дядо, тъй, ама сине ти курник щеш да правиш. Еми, като печеля повече тази година, тате, ще направим нов курник, ще има пари за децата, за книжки и за нови дрещици. Тъй ли сте, Вчо? Ще ги обличеме. На бъдни вечер трапезата е много богата, отрупана с постни ястия и ритуал е да се вземе всеки един от семейството по едно орехче от паницата и да го щупи, за да види каква е ядката от ореха. Ако ядката е бяла, късмета го гони. Ако ядката е черна или червива, значи няма да има късмет през годината. Освен това, от трапезата всеки един трябва да си вземе по една скелетка от прикадения чесън и да го сложи в джоба си или в пазвата, за да го пази от болести. Защо от болести? Защото дните от бъдни вечер до Богоявление се наричат мръсни дни и се смята, че в тези дни по света бродят много лоши болести и зли духове и затова хората трябва да се пазят по този начин с чесъна. А в тези мръсни дни се смята, че небето се отваря и рай и ада се сливат в едно. След като свърши този ритуал, семейството сядат, вечерят. Орехи, орехите! Я дайте на дядо си орехите да видим. Да каже каква ще е годината, какъв ще е берекета. А, тъй! Бяли ореха, да берекет пълнаше ми къщата и тъз година. Е, добре, добре, добре. Тъй, тъй всичко, дай Боже, дай Боже. Дай Боже всичко да е добре. Ами, житото, аз имете си по едно зрънце, за здрави и за берекет, си капнете. Айди, синко, айди. Много дока. А, така. Никой не е по-голям от хляба, дичица. Трябва да се уважава суфрата и всичко, защото и е живота. Възрастните сядат край огнището и чакат да стане полунощ, да минат коледарите и да ги поздравят с раждането на млада Бога. Рождество Христово е един от трите най-големи християнски празници. Празнува се три дена. На първия ден се коли свиня. Коледарите водят със себе си мачета. Това са малки момчета, които след като коледарите спеят песента, те се провикват: «Лелю, дай ни кукла!» Куклата това е тестено хлебче с образа на човек. На втория и третия ден вече с останалите хора, които не са можели да присъстват на този ден, когато пак се събират и пак празнества, пак всичко, ходи се и на черква, нали, да се отпразнува, да се запали свещичка, да се помолим на Бога, да ни даде добро. Ето я, коя е тази звезда, бабо? Тази звезда тъс вечер изгрява и огрява цялото небе, бабино, той навсякъде. И планината, и дърветата, и се покланят пред Бога тази вечер.
Такава звезда друг път няма. Само тази вечер бабиното, защото е най-големият празник. Пътни вечер. Коледарите идват. Иваче, идват коледарите. Иди се гласи, синко. Иди, синко, посрещни дружината си. Стани ми, стани, нине, нине, господине. Ни от тука, Господ, тука, стани ми, стани, нине, нине, господине. Добре дошли, коледари! Добре, давай! Къщата да сте живи и здрави! Я, какви са применени с нови дрехи, с нови калпаци! Я, иди, сине, и ти да се приготвиш! Добре, татко, бъде момчета! Момичета, сложете им покънки на калпаците! Слагат им, слагат! Айде, дайте ми да си хапнат, да че цяла нощ път ги чака, докато съмни! Да си хапнат момчетата! Сложете им сланина, сирени, да забравяйте, орете! А пък като коледувате, гледайте да се срещате с коледарите от другата махла. Няма, бабо. Няма много хубаво. Да? Няма, бабо, няма. Вече се разбрахме с тях. Добре, бабиното, добре, добре. Айде, вземете си, хъпнете си. Момета, дарете ги, да забравяйте. С кравайчета, с всичко. Украсете им калпаците, с пуканки. Айде. Е, какви хубави ергени, какви хубави момчета, ама и ние хубави моми имаме пак я. Имаме, имаме, имаме. Я ще харесат някоя мома от нашите. Неха, бабо, да избират. Ще избират. Хубави са. Работни не са момите, всичко знаят да правят. Всичко. Атай, ей. Спувайте. Атай. А дайте им да си хапнат. А дядовата, я да ми опитате виното. А дай, дай ми от винцето да си пина. А дай. Като малка, може би 5-6 годишна, се спомням в нашето семейство. Много се празнуваше, може би от старите, нали, бабите ни, прабабите, и които минаваха, нали, коледари пееха, много ни беше интересно, излизахме така да поглеждаме, те си имат специални, като труда нещо, то сега във всеки край го казват гега, нали, направено така, и ние излизаме, поглеждаме, интересно ни като пеят, просто ни правеше голямо впечатление, но, нали, като малки, само сме играели, защото те пеят, и ги изпращаме до края, нали, излизаме. Чакани гости ли са били коледари? Много, просто баба ми постоянно ми е казвала, че вика, трябва, вика, да слушате, защото, вика, сега ще дойдат и ние гости, вика, и ние викаме, кои гости коледари? Ма какви са тия коледари? Ние запитваме вече, просто сме искали да разберем точно какво е същността на целия ритуал. Какви спомени пазите от коледуването? Ами на групи млади момчета, облечени в национална носия, с калпаци, окичени с чимшири, с босилек, през рамо носят торба, а в ръка кривък. Така облечени децата обикалят роднини и познати да ги поздравят за Рождество Христово. Коледарската дружина се избира един водач, който се нарича Станеникът. Станеникът е приготвил един кравай с дупка в средата, който кравай е надупчал с клончета от босилек, а върху босилека е обвил пуканки, царевица, сушено грозди. Краваят се увива в бяла такана кърпа. В ръцете на станеникът краваят обхожда всяка къща и е тихия свидетел на коледарските благословии. Ви имате ли спомен да сте посрещали в дома си или вашите родители, баби и дядовци, коледари?
Ами имам точно такива момчета, облечени, с кравайчета, сушено, обикаляха къщите, давахме им там стотинки, всеки е приготвил нещо да ги дари и така. А попейте сега да ма чуеме. Да мъчи се Божа майка, Риснеле Божнеле коладеле, да си роди млада Бога, Риснеле Божнеле коладеле, замъчи се на Игнажден, Риснеле Божнеле коладеле, родила го на Коледа, Риснеле Божнеле коладеле, че нямало кой да го кръща, Риснеле Божнеле коладеле, поганили свети Иван, Риснеле Божнеле коладеле, проговаря свети Иван, Риснеле Божнеле коладеле, аз не мога да го кръщам, Риснеле Божнеле коладеле, то е огъна съм слама, Риснеле Божнеле коладеле. Браво, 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 да сте живи и здрави, момчета! Да славите ли, млада Бога? Славите ли? Кажете, амин, дружина! Амин! Стани Боже да поможе да преведе събор момци коледарци, на таз вечер Коледа. Що сме път пътували, тъмни нощи нощували, калъм калпац накривили, сме векитки погубили, че сме изпаднали на то стар станиник, на неговите чемшир порти, по-малко похлопали, по-малко потропали, че сме го от сън събудили. Не го усетихме като стар гнивлив човек, пък той си бил Божи човек. Скочи, гологлав, бос, от златни постелки, купринени покривки, да бръкта в коюн джубове, извади китка ключове, че отключи чемшир порти, че не въвери в неговите равни двори. Пак се чудом почуди, каква гозба да ни нагости, каква черпня да ни черпи, каква дарба да ни дари, че ни гости смряна риба, че ни черпи сруйно вино и ни дари дари, вид превид кравай, на кравая сребро и злато, кръст Божи докато, ако бе злато, злато му се ляло, дворите обляло, та през праговете преляло. Аз да благословя, а ви речете амин, дружина! Амин! Дай Боже! Дай Боже! Ой ви, момци коледарци, къде пътя пътувахме, къде Богу богувахме, тъмни нощи прехвърлихме, кални думи претъпкахме, силни китки изкривихме, мети масло пребъркахме, дрен хреваци поломихме, та дойдохме в среднощи, в полунощи, на този наш стар стария. Ваш тропнахме, триж викнахме, ние мислим, че е сърдит, а той беше весел и превесел. Да отвори чемшир порти, стари врати, прикани на трапези и на трапези шестореди седмополи, да ядеме мре на риба, да пиеме руйно вино, му попехме на весело стари песни коледарски. Речете амин, дружино! Амин! Амин, Боже! То с кравай, коя го е вила и китила, Бог да я надари с щерки златокоси, с синове с ръки. Тие ръце къде са го сеяли, да са велики и честити, да са ногтите позлатени, да са лаптите посребрени, да си сеят бела пшеница, да я женат малки муми, криволейки, малки момци, кривошапци. Речете амин, дружино! Амин! Дай Боже! Нека Господ го зарадва с два коня, два сокола, да си ходи в равно поле, да обиди жълтиниви, да отиде на планина, на високо там деле, дека Божа майка дели, сребро, злато, мед и масло, кому шлюпка орехова, кому спаница чимширова, кому спаница позлатена, а наш стар старея, да го дари цело кило, дето се страха не повдига, дето се на гръб не товари, с нови кола позлатени, с два бивола тригодишни. Речете, дружино, амин! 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 И докато, ако е медно, медна му кошара, ако е злато, златна му кесия, ако е сребро, сребро му се лело и ковало, като лед по вода, като лист по гора, като водица на воденица, сребро и злато се ляло и преляло, и през прагове преливало, да му се лее и беле, като зиме леден, като лед е цветец, злато и сребро се ляло и му кола позлатил. Речете, дружино! Амин! Амин! Амин!
Вярвате ли в коледарската благословия, в това, че ще се сбъдне доброто, което те наричат? Ами вярваме. Мисля, че те са новия живот, светлото бъдеще, което ни очаква напред. Това символизират. Също така благодата в къщата, берекета. Затова стопаните са ги посрещали, за да бъдат по-богати къщи, да има берекет, рекотата да е богата и така. Очаквани гости ли са били? Очаквани, много очаквани. Коледари стават младите момчета, които не са женени. И всеки, който иска от тях, може да коледува. Те са се организирали по групички. Колко дружини са обикаляли селището? Ами ако е голямо селото, повече дружини, може би 5-6. Зависи от селото колко е голямо. Стани, стани, дине, млади господине, че си имаш синка позлатена. Стани, стани, дине, млади господине, синка позлатена, синка посребрена. Стани, стани, дине, млади господине, нареши го цар да бъде. Стани, стани, дине, млади господине, цар да бъде, на стол да седи. Стани, стани, дине, млади господине, на стол да седи, перо да държи. Стани, стани, дине, млади господине, перо да държи, писмо да пише. Стани, стани, дине, млади господине, писмо да пише, войска да реди. Стани, стани, дине, млади господине, войска да реди, мости да правят. Стани, стани, дине, млади господине, мости да правят, мости позлатени. Стани, стани, дине, млади господине, мости позлатени, мости посребрени. Стани, стани, дине, млади господине, да минават конене ковани. Стани, стани, дине, млади господине, конене ковани, звуки не прощани. Стани, стани, дине, млади господине, буки не прощани, с деца не кръщани. Стани, стани, дине, млади господине. Колко звезди по небето, толкова и здраве в тази къща. Кажете амин, дружина! Амин! Ойде, момче, коледарци, чакаме дълъг път. Да тръгваме. Преди да тръгнете от тук, вие напред, Бос е вас. Господ се роди, коладене, тая вечер, коладене, тая вечер, коладене, с бели ръце, коладене, тая вечер, коладене, с бели ръце, коладене, с бели ръце, коладене, сирене, ни коладене, туй сирене, коладене, есен се браво, коладене, есен се браво, коладене, зиме се яло, коладене. Тук в Тебелец каква е традицията? Събраните дарове, коледарите, къде ги отнасят или как ги разделят? Ми коледарите, както са дружината, дава се на един, който е най-отпреден и каквото има на той. И те повече след това се събират на друго място, дето се организират и си раздават подаръците, както е, или се събират на трапеза да се повеселят от събраното. На другия ден е Коледа, започва късаплъка, настъпва една суетня. По домакинствата хората се събират да се веселят по къщите на мигдана. Коледа е! Нека бъдем по-добри! Идва и Василев ден, нова година, нов късмет. От Рождество Христово до Нова година ние трябва да си правим равносметка за това дали носим тази доброта в сърцата си, дали откликваме на чуждата болка, можем ли в момент, когато човек има нужда от нас, да се отзовем и изобщо като християнски народ дали притежаваме ние всички тия добродетели. Честита Нова година, старата вечер!
Честита нова година, старата вече отмина. На стари младина всички пълна кисия с парички. На стари младина всички пълна кисия с парички. На дядо нова лолица, на баба винце с паница. На дядо нова лолица, на баба винце с паница. На мама рокля коприва, на тати яка гърбина. На мама рокля коприва, на тати яка гърбина. На баба.